Ja, die sind gucken noch so. Das liegt nicht. Ich muss sagen, sieht sie nur so arg nicht weg. Das ist da im Internet. Големе, а? Вие бъдете кука, не го вайте. А от страната му е пайчето. Не знам как се пича. Не ли го видиш я, бе? Не знам как му се оно остана, ама дали колко хубаво да уни. Може... Ако е само на долната, горната е заебан. Как ще го фана сега? От друга страна. Ти ще не сте кука. Вяжда. На църсто е горе. Не горното. Се факи ли бе? А? Безумидно. Трябва на интернет да ги чуеш после.